Уважаеми зрители, сега искам да се обърна към едни конкретни зрители, зрителите ни от Съединените американски щати. Знам, че ни гледате, казвам съвсем сериозно и това нещо ме прави щастлив, разбира се. Това искам да ви кажа. Може да видите на живо при вас тримата актьори Мариан Бачев, Краси Радков, Виктор Калев, както и това невероятно чудо Борис Лотарийски, които са, така да се каже, на американско турне. Може да ги видите на 1 юни в Ню Йорк, на 2 юни на Българския събор в Чикаго, на 6 юни в Лас Вегас, на 8 юни в Атланта и на 9 юни отново в Чикаго. Грахич, Борис ще ти липсва ли? Борис Лотарийски. На мене ли? На тебе. Ти, нали само ти се казваш това странно име Грахич? Да. Ще ти липсва ли, Борис? Не. На мен ще ми липсва много. На мен, но тук никой не ми липсва. Това жените са толкова коварни, така ли? Защо не ти ли липсва някой от Босна, да речем? Не искаш ли? Не. Там гледат ли шоуто в Босна? Да. Гледат го. Да. Теб гледат ли те? Да. Как се казва това твоето гадже от Босна, бе? Алмин ли беше? Алумин ли? Какъв беше? Я го поздрави, кажи, вече съм в България, ти си седи в Босна. Няма да го поздравя. Няма? Тогава поздрави нашите зрители в Босна. Кажи на босненски, ние ви обичаме. Волимо вас. Волимо вас. Сръбски. Алумин ли? Алумин. Аулин ли? Как се казва? Алумин ли? Алмин ли? Аулин ли? Добре, както и да е. Това е Защо не го забравиш това име? затворена история. Ти си имаш гадже в България. Много важно. Много си красива, между другото. Много ти отива тая прическа. Много се радвам, че пееш. Уважаеми зрители, ти, Алмине, мъдростта на нашия пръв партийни държавен ръководител няма граница. Бе, някакси по-весело пеете така. Тия женски гласове са така бравурно повдигнати. На мен си ми сърдите. Да не сте гаджета, че си му сърдите. Да, а и между другото аз много страдам, когато някой ми се разсърди. Така, краткият ни обзор започва заради Алмин ли? Заради Алмин ли ми се сърдиш? Не. Той мюсюлманин ли беше? Не знам. Как те знаеш, нали в И не Босна? го познавам. Аз ще го покана Алмин да го питам как си била като по-малка. Алмине, ако ме гледаш, яла в България на гости на Чичо Слави, ела. Ще го заведа при Кобилкина, ще си говорим. И той няма да дойде. Краткият ни обзор, много знаеш ти. Краткият ни обзор започва. Аз съм много убедителен. Краткият ни обзор започва. Млъкни. Добре. Млъкни. Бе, Борискът беше тук по контрол имаше на двете момиченца. Краткият ни обзор приключи, защото е време за рекламите. Много емоционално Грахич, браво. Много емоционално, с много страст. Браво, браво, браво. Той е Борис Лотарийски. Къде ли е сега в момента? Съединените щати, Алмин в Босна, а ти тук в България. Краткият ни обзор започва с една препоръка от магадански социолози. Добре, де, Грахич, ти сега имаш ли си приятел? Тоест аз като казах за този Алмин, който ти е бил приятеля в Босна, това по някакъв начин ще попречи ли на твоята сегашна, ако имаш такава връзка, имаш ли си каже, ти си младо момиче, ние не знаем как се развива твоя социален живот. Ами защо и трябва да знаете? Ама ние не трябва да знаеме, но зрителите имат нужда да знаят. Нямат. Как да нямат нужда? Така нямат. Ние сме популярни, ти какво мислиш? Аз не искам, И аз не съм. Не си популярна. Не. Сега ще станеш. Не искам да ставам. Като не искаш, не трябва да работиш в работа, която те показват по телевизията. Но не искам да те убеждавам. Кажи сега, ако сега си имаш приятел, него ще му е кофти ли, че ти си имала гадже Алмин? Няма да му е кофти. Няма. Тоест ти си му казала. И ти тук рекламираш някакъв си Алмин. И сега той като гледаш се фука. Значи има такъв излиза. Виж как разкривам нещата едно по едно. Фука, че Слави Трифанов.
му е казал името. И Да. какво да направим? Ние трябва да сме запознати с това, какво се е случило. Аз никога не съм ходил в Босна. Не ти трябва. Защо да не ми трябва? Босна, даже и Херцеговина не съм ходил. Мога да отида и в Босна, и в Херцеговина. Окей, ще поговорим за това. Ти ходиш ли? Защото имам една леля там, чакай. Леля имаш? Аз си казах за теб. Леля ти ме чака мене. Спомняш Айде ли? мен на Леля ти ме прати. Аз си казах за теб. Що да хода аз с Леля ти? Казах. Ти чувала ли си в България за израза там за Лелина? Нали си чувала? Каза, има условия. Иска богат. Айде, Леля ти, млад. да си седи в Босна. Вика ми, бе, той не е млад, ама пък Леля е ти богат. не, не трябва така да говориш. Трябва да кажеш истината. Аре, уважена, детето Леля му сега. Уважаеми зрители, да оставим тия лични истории, на които ставате свидетели, въпреки моето желание, и да ви разкажа, че въпреки световната криза в България се появяват нови, сложете една червена точка, защото той е вич, който ще разкажа, така да се каже, циничен и не искам да имам никакви проблеми с Не е циничен, но сега какво да ви кажа, уважаеми зрители,